Мисията по откриването и изваждането на черната кутия на изтребителя МиГ-29, който падна в морето на 9 юни, е завършила успешно. При катастрофата загина пилота майор Валентин Терзиев. Устройството е намерено след подновяването на операцията на 24 юни сутринта от екипажа на минния ловец Цибър и служители от фирмата Хидроремонт, които безвъзмездно помагаха на военноморските сили при издирването. Черната кутия е намерена в зоната на падането на самолета. В 10:20 черната кутия беше открита. В продължение на 20 минути работихме с подводния телеуправляем апарат на фирма Хидроремонт за извличането и пренасенето на кутията на борда на минен ловец Цибър. Към 10:40 кутията беше на борда на кораба. От каква дълбочина извадихте? Намерихме кутията на дълбочина 70 метра. Цивилният екип, управлявал специалният подводен апарат, който е извадил кутията, е бил под ръководството на главния инженер на компанията Йордан Чернаев. Останките бяха открити по-рано чрез сонара на Цибър. След това те бяха подробно огледани и тя беше локализирана. Как я извадихте? С специално подготвен манипулатор, който захвана кутията и така успяхме да я изкараме на повърхността. От военноморските сили посочиха, че са изпълнили всички изисквания, поставени от експертите, които разследват инцидента с цел черната кутия да бъде запазена в добро състояние. Те първо обаче трябва да се установи дали устройството не е повредено. Кутията е прибрана, промита е със сладка вода и се съхранява пак в сладка вода, така че да се запазят нейните данни, ако тя не е с нарушена херметичност. От тук нататък специалистите под звеното за разследване, които разполагат с нужната апаратура, опит и познания, ще анализират цялата информация, която се съхранява в кутията. Надяваме се тя да може да бъде извлечена и да даде повече яснота за причините за инцидента. По изискване на военна прокуратура, черната кутия не бе показана пред медиите, като устройството веднага е изпратено в авиобаза Граф Игнатиево, където ще бъде изследвано и ще бъде направен опит информацията да бъде извлечена и анализирана.